Здравейте, уважаеми приятели и слушатели на Радио 42, Радио Истина и Свобода и Телевизия Истина и Свобода и Радио 42. Искам да обърна вниманието ви към така нареченият графен и графенов оксид. Защото напоследък вече започна да излиза достатъчно информация, че в така наречените ваксини срещу COVID, които всички знаем, че са в експериментална фаза, които всички знаем, че нямат абсолютно никакви разрешителни, нямат абсолютно никакви сертификати, крие се съдържанието им, съвсем умишлено и целенасочено. Крият се съответно и страничните ефекти, които ние обаче ги виждаме, без значение дали се крият, че хора след вакцинация имат нервни разстройства, съсирване на кръвта, много от тях умират, стават някои други инвалиди и т.н. Общо взето превръщат се в непълноценни люди, без да имат каквато и възможност обратно да се върнат в човешкия си облик. С една дума можем да кажем, че това е печатът на звера, за който говори Свети Йоан Богослов в своят Апокалипсис. Няма да го цитирам, а сега нека да преминем към конкретният графен и графенов оксид. Знаете ли, че още през 2013 година проекта Графен и човешкия мозък печелят най-големия конкурс за върховни научни постижения в историята. Как го печелят ли и защо го печелят? Сега първо нека да видим конкретната информация. Проекта Графен и човешкия мозък печелят най-големия конкурс за върховни научно-изследователски постижения в историята. Европейската комисия е обявила, че победителите са финансирани с 1 милиард евро. Защо ли? Проекта Графен щял да се занимава с проучване и търсене на постижения за уникалните свойства на един еволюционен материал на основата на въглерода. Суперлативите за графена са много по отношение на мейнстрим от страна на така наречените мейнстрим медии, но за графенът виждаме официална информация, че попадайки графенът в човешкото тяло, се проявява като свръхпроводников магнит. Той съхранява и кондензира енергия и за това е бил избран за помощник на така наречените ваксини. Дори без да разберете какво съдържа ваксината, виждате, че фондовия пазар на акциите расте главоломно от индустриалното предлагане на графенов оксид. Възходящите пикове на борсата точно съвпада с пиковете на кампанията по COVID-19 вакцинацията. Същото се проявява и по време на вакцинацията срещу така нареченият обикновен грип. И сега нека да кажем какво правят тези наночастици от графеновия оксид. Те имат ефект върху нервите. Извършват така наречена невромодулация. Самият графенов оксид активно улавя и преобразува електрофизиологическите процеси и така може да картографира мозъка. Така. И в флакон Pfizer, в флакон на Moderna и т.н. няма да ги изброявам, всички ги знаете, се установява, че има значително количество графенов оксид. Истината е проверена и от тук нататък вече виждаме, че така наречените ваксини са всъщност оръжие за масово унищожение. По публикация на доктор Пабло Кампа от Мадрид, доктор по химически науки, бакалавър по биология и служител на университета в Алмерия, той прави научен доклад за неоспорими доказателства не само за наличност на графенов оксид в изследваната проба на Pfizer, не само, че той е основният елемент от ваксината, но и без него ваксината, така наречената ваксина, губи смисъл.
Според спектрологически опити, направената оптическа микроскопия, трансмисионна електронна микроскопия, електромагнитни похвати, ултравиолетова радиация, спектроскопия съпадат с върховната дължина на вълната на графеновия оксид. А сега да кажем какво причинява чудесният графенов оксид. Така наречен чудесен графенов оксид, който, както обяснихме, това е всъщност средството, оръжието за масово унищожение на цялото човечество. Те затова искат и реално погледнато принудително да вакцинират всички хора по света, за да могат да достигнат мечтаната от тях бройка 500 милиона души, които много лесно могат да ги контролират и да ги превърнат в роби и съответно оттам нататък да си играят с тях както си искат. Та графеновият оксид причинява съсирване на кръвта. След възпалителен синдром, периодични и постоянни възпаления в няколко органи едновременно. Ако наделее над глутатиона, това е естественият запас от антиоксиданти, графеновият оксид разрушава имунната система и води до колапс и цитокинов шок. При вдишване на графенов оксид той причинява двустранни пневмонии, възпаление на лигавиците, загуба на вкус и мирус. При вдишване на графенов оксид се причинява двустранна пневмония, възпаление на лигавиците, загуба на вкус и мирис. Невралгия. Това са официалните симптоми, между другото, на така нареченият SARS-CoV-2. Сега разбирате ли какво означава SARS-CoV-2, COVID-19, коронавирус, графенов оксид? Тоест, токсин. С токсин ви заразяват, уважаеми приятели. С токсини. Така, елиминирайки окислителите и свободните радикали и всички токсини, може да направи единствено само глутатионът. Има около 300 клинични изследвания в болници и университети с практически мъртви 100 пациенти с под 50% нива на насищане с графенов оксид. И забележете, те са починали от двустранни бронхопневмонии след интравенозно вливане на това нещо, което ние наричаме графенов оксид. Така че разбирате, че всъщност няма болни от COVID, а има отровени с графенов оксид. Документи и научни доказателства бол за това. Страшно много са. И така, болестта COVID-19 не е нищо друго, освен усилията на тялото да отстрани графеновият оксид, който е вкаран чрез вдишване от аерозолните пръскани от самолетите, така наречените chemtrails или chemtrails, химически следи. А сега в момента, уважаеми слушатели, го вкарват и в кръвта интравенозно. А знаете ли, че всички видове тестове, маски, хидрогели, те абсолютно всички съдържат графенов оксид. Понеже графеновият оксид се елиминира, макар и не лесно, от естествените нива на глутатиона, затова психотерапевтите налагат втора и трета инжекция. Глутатионът как се произвежда в нашето тяло? Ами като ядеме зеленчуци, като ядеме плодове, защото реално погледнато там си го има. И другото, което е физически упражнения.
Не знам дали знаете, но глутатионът се съдържа в много от хранителните добавки за културисти. Друг е въпросът, че там има и достатъчно химия, която може да го повреди за цял живот, но факт е, че има глутатион и там. В тялото глутатионът започва да спада след 30 годишна възраст, но най-вече при над 65 годишните. Логично е защо хората над 65 години след боцкането със смъртоносната инжекция веднага предават богодух. Децата имат огромен резерв от глутатион, затова и COVID-19 при тях е изключение. Тоест, имайки огромен резерв от глутатион, самият графенов оксид не може да направи поразията, която прави при по-възрастните. Ниски нива на витамин D, както и при болните в COVID-19, спортисти, йоги, каратисти, физически работници и други имат много глутатион. И той се отделя най-вече при натоварване, при физическо натоварване. Всичко потвърждава, че SARS-CoV-2, реално погледнато, е графеновият оксид. Всички защити от маски, PCR тестове, тампони, антигенни тестове, уж ваксините, причиняват развитието на болестта в бъдещето, точно благодарение на графеновият оксид. В храните е открит, особено в меса, кренвирши и други колбаси, и всеки може да го разбере. Значи, говориме за генно модифицираните храни. Уважаеми слушатели, над нас се извършва тотален геноцид. Графеновият оксид има електронна абсорбационна лента, при която електромагнитното възбуждане, магнитния резонанс, е тъкмо в третата честота, лентата на пето поколение телефонни мрежи, 5G, така наречените 5G, и които са с нас от началото на пандемията. Значи, защо започнаха в началото на пандемията да поставят 4 плюс и 5G антени? За да може по-лесно да предизвикат симптомите на SARS-CoV-2, да кажат, че има пандемия и да започнат опити за отнемане на вашите права, на вашите свободи. Нали? Много сатанинско. Много хитро. Да не забравяме, че и спътниците на Илон Мъск, които трябваше да са 12 000, също са на 5G. Нима това е случайно. Съвпадение на резонансната честота на графеновия оксид с 5G. Случайно съвпадат. И болните. Едва ли. Нима е съвпадение, че в Ухан с инсценировката от прилепи, първо населението, което попадна под ударите на така наречения SARS-CoV-2, се оказа, че е населението, което е пробвало 5G мрежата в края на ноември 2019 година. Ясно е, уважаеми слушатели, че не става дума за вирус, не става дума за заболяване, а става дума за целенасочено причиняване на пневмония, химическа пневмония и целенасочено причиняване на радиоактивна пневмония. И в това влизат графеновият оксид и микровълните от телекомуникационните системи. Страхотно, нали? Много добре са го измислили глобалистите за, аз не мога да кажа редуциране на населението, а за унищожаване на човешкия род. И това наистина е инвазия срещу нас, уважаеми слушатели. Колкото повече вакцинирани против грип, толкова по-висока смъртност от COVID-19. Ето е ясната взаимовръзка. Другата е електромагнитните вълни. Открихме я, че всеки от
тях е маркиран като целева група за радиофокус. Явно оръжие за смъртоносни цели. Намагнетиращо хората, които ако взаимодействат с излъчватели на вълни с определено качество и честота, водят до окисляване, нарушен редок баланс на окислителните биомаркери и причинява така наречената болест COVID-19. А пък ние казваме, причинява отравянето. Тоталното отравяне. С графенов оксид и с електромагнитното микровълново излъчване от телекомуникационните системи пето поколение. Тялото атакува графеновият оксид с антитела, с опит да го накъсат, да го погълнат. Но това не винаги се получава. А когато самият графенов оксид попада в тялото, той започва да създава кристални структури. И самите кристални структури водят до натрупването на тромби, до съсиръци и в последствие, естествено, до задушаване и смърт. Така, мисля, че вече би трябвало да знаете какво причинява така нареченото заболяване COVID-19. Нали? Много хубаво. Всички изследвания доказват, че графеновият оксид може да бъде хванат и накълцан чрез увеличаване на глутатиона. Има поне 70 публикувани изследвания на автори за това. Един от тях казва, питахме за ефективността на хлорния диоксид. Ама това е друга тема. Общото в различните начини е клетките ни да бъдат така защитени с кислород, че да устоят на всякакви агенти. Повечето лечителски техники, като N-ацетилцистин, глутатионът, точно това е глутатион, това е неговата химическа формула, и други с антиоксиданти, като астакстин, един мощен антиоксидант, са много успешни лечители, но се крият. Крият се. Защото идеята е не да бъдете излекувани от химическата атака, която се извършва над вас, и радиационната атака. Идеята е просто да ви убият. И така, сегашната медицинска психопатия е безпрецедентна в историята на човечеството. Да унищожаваш живота на хората и рушиш всички държави по света под натиска на икономически разходи, оправдани от ваксини против нищото, наречени вируси. От 17 юни 2021 година Агенцията за контрол на храни и лекарства в САЩ саботира пазара на N-ацетилцистена, глутатиона. От това по-искрено доказателство за световната конспирация срещу здравето едва ли може да има. Независимите изследвания на нормални лекари и микробиолози по света продължават. И така, борбата първо посредством знанието против световната мафия продължава. А ако все пак човек си остане на същото телесно замърсяване и не направи усилия за вътрешното си пречистване, оказано в началото на това, което казах, а именно N-ацетилцистена или глутатиона и всякакви външни помощници ще бъдат безсилни да елиминират графеновия оксид, както и всички други умни отрови. Изобилстват публикации, които яростно опровергават подобна на тази информация, като казват, това са празни приказки. Да, ама не са празни приказки. Вече знаем достатъчно добре, че не напразно илюминатската клика, не напразно цялата еврогейска сган даде 1 милиард евро за разработването на нанографена, или иначе казано, на графеновия оксид, който да се вкара в инжекции и да отрови човешката раса.
Така, уважаеми приятели, вече виждаме, че фарма-мафията, че цялата тази мафиотска клика, която по всевъзможен начин се опитва да отнеме вашите свободи, вашите права, които са по Конституция, по международни правни норми, които са заложени във вас още от самото начало от създаването на човечеството, защото се казва, човек притежава свободна воля. Те се опитват да изкоренят вашата свободна воля, да ви превърнат в едни биороботчета, които да изпълняват заповеди. И когато някой полицай ми каже, изпълнявам заповед, примерно като тръгне да пише акт, заради това, че, видиш ли, не сте носили маска. Ами ти изпълняваш заповед, ама ако на тебе ти кажат да изнасилиш дъщеря си, да отрежеш главата на майка си и примерно да изядеш мозъка на жена си като заповед, ще го изпълниш ли? Едва ли. Значи, стигаме до извода, че заповедите в наше време е задължително да се нарушават. Поради проста причина, че те са срещу вашата свобода, срещу вашето здраве, срещу вашия живот. Но основно срещу свободата ви. С налагането на тези фашистски мерки от краят на 2019, по-скоро началото на 2020 година, единствено имат за цел да ви превърнат в роби. Съжалявам много, обаче ние българите 500 години достатъчно дълго време сме били роби, за да дадем без оръжие и без кръв свободата си. Няма да го допуснем. За момента все още действаме с правната аргументация. Но когато срещу себе си продължаваш да имаш дебили, същества, които не разбират от тази правна аргументация, то в един момент ще се наложи да започнат да разбират по другия начин и да започнем да им говорим с куршуми. Истината е, че една гражданска война изобщо не е вариант, но когато някой се опитва да ти отнема свободата, когато някой целенасочено те кара да се самоубиваш, след като нямаш друг вариант, ти влизаш в защита. А най-добрата защита, уважаеми приятели, е нападението. И пак казвам, за момента нападаме основно с правни аргументи. Искаме да ни се предостави информацията официално. Какво съдържат тези сатанински препарати? Ние знаем какво съдържат, но искаме официално съдържанието им. Искаме да знаем какви разрешителни имат, ама тук в България. Нас не ни интересуват европейски комисии, еврогейски комисии и т.н. Искаме да видиме истински сертификати. Ма нема да ги видиме. Това е ясно, че няма да видиме нито сертификати, нито ще видиме, ще ни се предостави информация какво съдържат тези препарати. Защото видели се конкретното съдържание, което, видите ли, било конфиденциално, било търговска тайна, веднага ще разберем, че вътре има отрови. Веднага ще разбереме, че вътре има любимият на глобалистите графенов оксид. Така че, уважаеми приятели, не предавайте свободата си. Не предавайте по никакъв начин това, което ви е дадено от Бога, свободната воля. Не изпълнявайте никакви заповеди и съветвам полицаите, които твърдат, че изпълняват заповеди, да спрат и те да изпълняват заповеди. Знаете ли, че по време на война има, между другото, много такива случаи, когато е имало нареждане от страна на висшестоящите
да разстрелят деца, говорим за Втората световна война, въпросните висшестоящи са били разстрелвани от войниците, които са били със съвест. И тези войници, които са били със съвест, не изпълнявайки нареждането, отстояват своето човешко достоинство, своят Божий облик. И да убиеш изрод, да убиеш същество, което иска да премахне твоята свобода и да те превърне в роб, не се брои за грях.